Здравейте, вие сте с Code Health, а ние се намираме на благотворително събитие, подкрепа на децата и най-вече наклонна база Хил. Намираме се във фитнес център Пулс, където 24 часа се извършва гребане на крос-тренажор, а вие можете да видите сега с мен какво се случва в залата и как участниците, които не са спали, гребат. Женския отбор от 4 момичета. Ето, това е всъщност и подстрекателя на събитието, Мария. Мария, как се чувстваш като последна обиколка? Много добре. Щастлива? Щастлива, много превъзбудена и най-вече доволна от резултатите и подкрепата, която получихме от толкова много хора. Ние също ти благодарим за това невероятно събитие, което се организира. Продължаваме, ето го и нашия инструктор. Здравейте. Искам ми да кажеш сега няколко думи. Много благодаря на всички, които се включиха в каузата. Това си го бяхме намислили доста отдавна да стане. Просто търсихме хубава кауза и хубав ден и повод. И искам да изкажа специални благодарности на господин Паскал Дойчев, който застана зад нашата идея, на ръководството на Пулс и на абсолютно всички атлети, които са тук и продължават в финалните 20 минути да гребат. Благодаря на всички. Ние също искаме да ти благодарим, че бяхте домакини и конна база Хил всъщност наистина ще получи своето ново място. Децата са специални потребности и ще имат възможност да се наслаждават на терапията с коне, където ще бъде изградена също така и детска площадка за децата с специални нужди. Благодарим ви отново. Ние благодарим. И ще се радваме за дечицата до година да направим нещо там на място. А също ние вече сме се стиковали като отбор, така че сме готови за следващите 24 часа. Точно така. До година очаквайте нещо ново, по-предизвикателно. А за спорта и за здравето какво би казал на нашите зрители? Спортувайте всеки ден, минимум по 20-30 минути. И ако нямате къде, дори в къщи може, ако не, заповядайте в фитнес и Пулс, тук ще се погрижим за вашето физическо здраве. Благодаря много. Здравейте, това е Алекс от Survivor и беше част от женския отбор на 24-часовото благотворително събитие. Искам да кажеш твоите усещания, твоите чувства, без да си спала. Как изобщо успя да финишираш? Щастлива съм, че участвах, че успях, тъй като гребането изобщо не е моята сила, но каузата си заслужава. Ние сме много щастливи, че тя беше част от нашия отбор, защото всъщност заедно на 30 минути... Сменене, ние успяхме и част още така, успяхме да финализираме в подкрепа на децата, на нашето бъдеще и разбира се чрез спорта, защото това смятам, че е най-важното в наши дни, да научим децата и възрастните да спортуват, така ли? Така е, съгласна съм, предимно възрастните. Точно така, защото всъщност децата вземат пример от своите родители. Нека да бъдем ини по-осъзнати и истински родители за нашите деца. Продължаваме с нашите интервюта и с двамата наши участника. Искаме вашите впечатления. Ами, беше изпитание за мен, но бяхме убедени, че ще го направим още преди да започнем с изпитанието като цяло. Чувстваме се добре, чувстваме се перфектно, за нас вече приключиха нещата, чакаме абсолютно всички други да приключат и на още около 10-15 минути. Но мисля, че всички ще са доволни и всичко ще е топ. Надяваме се до година пак. Да, и отново с някаква благотворителна кауза. Да, със сигурност някаква благотворителна кауза. Надяваме се също така самото събитие да се развива и да се включат още повече хора като цяло в това прекрасно
прекрасно събитие. А понеже събитието беше по случай 1 юни, какъв е твой апел към децата, към родителите, свързан със спорта? Свързан със спорта съм. Да, и със здравето, разбира се. Ами аз се срещам за един апел, който моята начална учителка каза, когато завършвах 4-ти клас. И той беше: никога да не забравяме децата в нас. Разбира се, децата винаги ще бъдат живи, но трябва да им обръщаме повече внимание на себе си, нали така? Със сигурност. Така, а ти участвал ли си друг път в такова 24-часово предизвикателство? Не, за първ път участвам. Честно казвам, очаквах да бъде по-трудно, отколкото беше. Забавлявахме се много. Благодаря, нали, на всички, които дойдоха и ни уважиха, макар и половината от отборите се отказаха в последния момент. И като цяло се надявам до година пак да има също такова събитие. А това предизвикателство беше предизвикателство по-скоро на духа, според мен, отколкото на физическите сили, защото имаше подкрепа от всякъде, нали, взаимно се подкрепяхте. Как и по какъв начин ти специално издържа? С подкрепата на моят отбор. Именно, смисъл, подкрепих се и така успяхме да издържим. Колко човека бяхте? Трима. Очакваме до година да се включват повече хора в благотворителната инициатива, която отново ще бъде за 1 юни, отново ще бъде свързана с децата и отново ще бъде свързана с нашето здраве, защото това са най-ценните неща в нашия живот и е крайно време ние да обърнем внимание на това. Това е Силвия, също част от женския отбор. Силвия скоро участва в едно предизвикателство, свързано с бягането. Разкажи малко повече и защо се включи в каузата за 1 юни в чест на Конна База Хил. Предизвикателството всъщност си го направих аз. Казва се One Sea, едно море. Това беше първия пробег на нашето българско Черноморие от границата, от румънската граница при Дуранкулак до турската граница при Резово. 411 км за 6 дни пробягах. Това е всъщност от преди 2 седмици. Хората ме питаха дали съм възстановила. Явно съм. Включих се, защото Мария ме помоли. Ние сме много близки и знам, че всичко, което тя прави, е със сигурност със страхотна кауза. Аз също се занимавам и съм се занимавала да помагам за спорт за деца с специални потребности. Тези каузи са ми много близки, вярвам в тях. Виждала съм и аз как наистина и животните, изобщо такъв и спорта, колко помага на децата. И без колебания се включих, даже не се знаеше датата, дали ще съвпадне с моето бягане. Казах, не съвпадна ли, идвам задължително, така че идвам директно от морето. Ние много благодарим, че беше част. И разбира се, едно послание за 1 юни, за нашите деца, защото благотворителното събитие е именно в тяхна чест. Ами аз смятам, че децата са на всички, т.е. ние всички имаме някаква отговорност да се грижим за тях, да помагаме на родителите им да се грижат, защото все пак това не е лека задача. Всичко, което можем да направим, е всякакви неща, просто те са около нас, каузите са около нас, потърсете ги и наистина ще останете много удовлетворени и това е нещо дългосрочно, така че приветствам всеки наистина да потърси и да се занимава с благотворителност. Точно така, моите последни думи са също: нека да отворим сърцата си и да почувстваме отблизо именно добрите дела, защото една подадена ръка следва друга. Благодарим ви! Събраната сума за Конна База Хил, горе-долу. Ще разберем след малко, но предполагаме, че е между 3 и 4 хиляди лева плюс. Плюс. Ще разберем след малко, ще ви кажем. А ние ще ви поканим на откриването на детската площадка за деца с специални потребности. И също така искам да благодаря не само на всички тези невероятни хора, които повярваха на откачена идея, и на всички останали, които я направиха възможно и подкрепиха изграждането на
наклонната база. Благодаря ви. И ние благодарим на всички.